Никой не си прави труда след освобождението на България да разбере къде е гроба на Васил Левски. Това заяви в интервю пред агенция ПИК лидерът на Атака Волен Сидеров. Припомняме, че още през 2018 година лидерът на Атака Волен Сидеров предложи да се създаде анкетна комисия и да се обърнем към историци, които да проучат съдебния процес срещу Левски, както и да се изчистят неяснотите, кога е роден апостола и къде се намира гроба му. Никой не направи даже усилия след освобождението да види къде има гроба. Ние българите, всички правителства са длъжници, не знаем къде има гроба, не знаем датата му на раждане. 18 юли, това е измислена дата. Не знаем годината на раждане. Много неща не знаем, обаче отиваме, слагаме цветя и знаем делото. И търсим индулгенция за самите нас. И на делото му също не го знаем много добре. Както и да е. Да, както и да е, но. Но иначе отиваме, полагаме цветя и чрез него някакси искаме да си да получим индулгенция за нашите. За чиста съвест. Да, за нашите грехове към народа. Така че нека да правят шествие, нека да правят всичко, каквото искат. Аз няма да ходя там, тъй като на тази дата почина майка. И повече няма да правя митинги. Който иска да прави. Има млади хора, нови поколения.